Магаре и Камила. Басня от Стоян Михайловски. Защо си се родила тъй гърбата? Запитало Магарето една Камила. С тази планина върху гърба си, дружке мила, ти си най-грозното животно на земята. Да, грозна съм. Това добре го зная аз. Отвърнала Камилата тогас. Иди да се огледаш. Виж си хубаво ушите и разбери тази истина. Плашило не трябва никога да се присмива на страшило.